Здравейте хора, аз съм Android Gamer Pro и това е едно видео на Minecraft Pocket Edition. Сега ще направя нов профил. Survival. Утре ще направя гейминг видео на някой профил от едно приложение, казва се Social Crafting. Не мога повече. Тук нещо друго няма какво. Create World. И ето го. Сега първо нека насечем малко дърва. Към 10 ще са достатъчни. Така. Толкова ни е достатъчно. След това трябва да направим така, сега един крафтинг тейбъл, няколко пръчки и така. Сега аз обикновено си правя къщата в някои пещери, но аз си изхитрявам. Правя си къщата в пещера и правя, вместо да имам стена, правя стена, но само от стъкло. И става много яко, ама ми трябва пещера, като гледам тук едва ли ще има. В днеска необичайно, защо много забива. Дърво. Така. Мисля да спра да се лутам и да си направя къща. На тая поляна е идеално. Каквото стане. Кози, това ще ми е удобно. Първо, нещо ми е бъга в бутона. Така, първо бързо да си създам един меч. Добре. Убих една. Това ще ми е много полезно сега, между другото. Така. Аре бе, няма ли още една? Между другото, не бидете тия малките, защото те не пускат. Така, ще си направя лего. Върни си я.
Yes! Сега ще мога да си направя легло. И така. Една къщичка идва на секундата. Съжалявам, така въобще не ми е удобно. Това така. Така. Ето, вече е по-добре. Ама не само това ми е неудобно. И това, дето съм го сложил заради вас, да се вижда къде натискам. Това също ми е неудобно, ама ще свикна. Може да пишете в коментарите. Сериозно? Точно сега ли, когато ви търсих вас? Сега, понеже са ми останали петък, на мен ми трябва цяла къща. Сега ще ви покажа как да изхитреете. Излизате от Майнкрафт и влизате в приложение наречено Pocket Inventory Editor. Така, тук спирам. И тук профилите Android Gamer Pro. Сега, понеже зарежда, аз съм открил един като чит, но само че не е чит. Затварям Minecraft Pocket Edition и приложението. Влизам пак. И вече ми го показвам. Edit Inventory. Търсиш. Ок. Какво беше тук? Ето. Така. И да кажем, може 255 или 64. На мене. Ето, запази се. И сега си влизате в Майнкрафта. Android Gamer Pro. И ето го. Натискате тук и ето ги. И да, читър съм. Много обичам да читвам. Не знам защо. А между другото, ако си сваляте Майнкрафт с АПК, искам да ви предложа нещо. Не си сваляйте версия 12.1, 0.12.1, а пък само 0.12.0, защото тая версия и аз не знам защо я свалих, защото, нали, може би по-нова, ама е много бъгава. Затова ви предлагам, то са почти едни и същи. Даже са едни и същи. Аз мисля даже да си я върна към 12.1. И така. Тук малко. Много е яко приложението Pocket Inventory Editor. Може да си го свалите. За моят таблет е Android таблет и за това не съм сигурен дали това приложение го има за iOS. Ако някой знае, може да ми каже в коментарите. И така. Тук. Така и сега аз обикновено слагам
3 купчета нагоре и на третото купче правя тавана. Всъщност все още няма да ми е нужен таван, тъй като ако имам таван, ще ми трябват факли, които ще взема от инвертори. Читър! Колко време е вече? 10 минути и 40. Доста си играх тук, за да мога да правя видеото. Такъв е живота, коварен. Айде, качи се. Чакай, ще клетна. Аре бе. И, дами и господа, отново ми свършиха. И пак ще трябва да го изключвам и включвам. Това е гънто на приложението, иначе бива. Ако имаше и елексири, защото като пуснах 12.1, първо погледнах на какъв е пълни инвертори. Мисля, направих профил на креатив. После... Абе, сещате се. Ама после... после ми трябваше... Много исках да си направя отвара, ама... Все още се чудя как, защото разбрах, че има отвари преди 5 дни. Така, моля ви, напишете в коментарите на Майнкрафт и как да се слагат отвари. Всъщност, дано изобщо някой ме гледа, защото каналът... Това ми е първия клип. Абе... Айде ще разнообразя, този път ще бъдат и така. Ще бъде по-високо. Аз първоначално това с кръстчето си го направих, за да изглежда, че игра на истинския Майнкрафт на компютър. Но всъщност не е така. Такъв е живота. На компютъра все още се мъча да се справя с Fraps. Ако някой има идея за по-добра програма, моля да каже, защото на мене ми е трудно да се оправя с него. И в коментарите, моля ви, не ме наричайте дядо, че не мога да се справя с Майнкрафт и Fraps. Така, тук ще сложим набързо. И сложих дърво. Така, врата. И защо ми прави по 3 врати? Това е. Виждате ли какво е бъгъв? Как ми примигва? Ай сега да набързо. Между другото, да видите скина ми, ще се пукнете от яд. Ще се пукнете от страх, като го видите. Защото имам един приятел, дето него го е страх от Herobrine. И човек, като играехме на... Нали, може да се играе с двама на Minecraft PE. Може да се играе до 5. И, нали, ние играеме. И той щеше да се напи на гащите, защото скина ми изглеждаше като на Herobrine.
И даже ходихме на планина, а пък туалетната, нали, отвънка. И някого страх да отиде да прекоси двора и да отиде до туалетната, защото може да види Хиробрейн. Така. Бум. Бум. Така. Извинете, че не говоря, но просто се заплеснах. Ох. Така. Фаре, бе. Ще го правя след малко. И пак ми свършиха тъпите дърва. Защо не взех един стак с 255? Сега. И пак бъгнато. Едити инвертори. Колко време стана? О, вече от 20 минути дърдори. Така. Фюслот. Ай, готов съм. Това клипче планирам да бъде към 22-25 минути. Дано всъщност някой да ме гледа. Защото повечето хора ще ме гледат, ако... Ух! Какво ме... Вот! Аз ли не виждам нещо? Аз ли не го виждам или нещо ме удари? Абе, окей. Читър! Между другото, ако сте в Survival и искате Enchanting Table, по-късно ще направя клип специално за вас да ви покажа какво трябва да направите. В леглото и що по деволите съм сложил врата и обичам се и се мразя. Изключваме Edit инвертори, MP3 слот. Не Air. За какво ми е Air? Така, аре бе. Да. Ще ми са достатъчни към 45. Това даже ми е предостатъчно. Minecraft пили.
И така. Така, да кажем 20 часа след това видео ще публикувам видео как да се здобием с Enchanting Table без XP. За целта, първо, преди да гледате видеото, ако искате бъдете подготвени, може да си свалите приложението Pocket Inventory Editor. Ето, вижте си. Pocket Inv Editor. Свалете си го и скоро ще публикувам видеото. Така, къщата ни е готова. Сега ще махна нещо. Първо ще си направя кирка. Една брадва. Един чест ми трябва. И какво друго можеше да направя? Power Trail. Добре. Така, вече стана към 22 минути. Ще мисля вече да свършвам. Ще се видим в следващото видео. Довиждане за сега и до следващото клипче.